старт на зимния сезон в Банско в условията на локдаун. Как ще работят лифтовете и пистите, сега ще ни разкаже Ирина Жерева. Добро утро! Тони, добро утро. В действителност днес започва активния ски сезон, а вече, както можете да видите, най-нетърпеливите са тук и очакват обезопасяването на пистите, за да могат да се качат и да карат ски. Пистите работят както всеки сезон. В закрити помещения са препоръчително всички да бъдат с маски, както навсякъде. Дезинфекция ще има в кабините. Препоръчва се в кабините да са отворени прозорците. Колко писти работят днес? 7 писти работят днес и 4 лифта. Колко души могат да влизат? Кабината е за 8 човека, максимум 8 човека, като всички трябва да са с маски. Няма да намаляваме. Няма ограничения, няма. Това е транспорт. В градския транспорт няма ограничения на хората, които могат да се допускат. А тук на пистата могат да си махнат маските, но пък знаем, че скиорите обикновено си ходят с така. Могат да си ги махнат, могат да си ги сложат, както при мене, така че това вече зависи от самия турист. Благодаря ви. Успеха пожелавам на зимния сезон. Времето тук е чудесно в момента. Който иска да кара ски, да заповяда на Банско.